Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Последен телевизионен дебат между Доналд Тръмп и Джо Байден преди изборите за президент в Съединените щати на 3 ноември. Има ли победител, ще коментираме след малко. Ще ви разкажем и за спорна забрана на абортите, която разбуни Полша. Но първо вижте най-важното, което днес се случи по света. Броят на заразените с COVID-19 в Европа расте стремително. Гърция обяви вечерен час в Атина, Солун и още 7 града. Работното време на заведенията е ограничено. В Белгия също обсъждат нови по-строги мерки. Рекорден брой хора се разболяха в Германия, Дания, Португалия, Русия и Италия. Здравната система на Нидерландия е претоварена, страната ще започне да изнася болни в Германия. Чешкият премиер Андрей Бабиш поиска оставката на министъра на здравеопазването заради посещение в ресторант. Министърът е заснет без маска и би трябвало заведението, от което е излизал, да не работи. Ще настъпи ли спокойствие в Нигерия? Основните организатори на протестите, които бушуват страната от 2 седмици, помолиха хората да си останат по домовете и да спазват препоръките на властите. Президентът на Нигерия призова по телевизията за край на демонстрациите. Те започнаха в началото на октомври като недоволство срещу полицейски спецотряд, който от години надвишава правата си. По данни на Amnesty International, жертви на размириците са 12 души, въпреки че армията отрича да се е намесвала. Независим надзорен съвет към Facebook вече работи и приема случаи за разглеждане. Панелът ще може да отменя решения за публикации и да препоръчва промяна в политиката на мрежата. Идеята хора да заменят алгоритмите се появи през 2018-та, в отговор на упреци към Марк Зукербърг и компанията му, че не успяват да се справят с речта на омразата, фалшивите новини и расизма. Панелът е съставен от 20 души, сред които бивш премиер, Нобелов лауреат за литература и няколко известни адвокати и защитници на човешки права. Кандидатите за президент на Съединените щати сблъскаха позиции по най-горещите теми за американците, а и в целия свят – COVID-епидемията, расизма и климатичните промени. Последният дебат между Тръмп и Байден преди изборите премина в далеч по-цивилизован тон от очакваното. Почти не се наложи водещата да използва специалното копче, с което да заглушава опонентите, ако те се опитват да се прекъсват първите 2 минути от изказванията си. Темата ще коментираме сега с Мартин Табаков, анализатор от Института за дясна политика, но първо вижте малко от атмосферата на дебата. Учим се да живеем с вируса, нямаме избор. Не можем да се заключим както Джо прави. Той има тази способност да се затваря. Трябва да се съвземем, не можем да затворим нацията. Нужно е да отворим училищата. Не можем да затворим нацията, в противен случай няма да я имате. Същия този човек ви каза, че всичко ще отмине до Великден. После ви каза да не се тревожите, защото ще приключи през лятото. Сега навлизаме в мрачна тъмна зима, а той няма ясен план. Не е ясно дали ще има налична ваксина до лятото на следващата година, която да е достъпна за повечето американци. Нека ви кажа, предплатил съм милиони долари за данъци, първо. И второ, аз не изкарвам пари в Китай. Вие правите. Не изкарвам пари в Украина. Вие го правите. Аз не правя пари в Русия. А вие спечелили сте 3,5 милиона долара, Джо. И сина ви е помогнал. Те дори имат израз. Трябва да дадем 10% на важния човек. Никога през живота си не съм взел и едно пени от какъвто и да било чужд източник. Научихме, че този президент 50 пъти е плащал данък в Китай, че има тайна банкова сметка в Китай и прави бизнес в Китай. И говори, че аз вземам пари. Не съм взел и пени от която и да било държава. Виждам, че се смеете. Господин Табаков, след първия дебат написахте в една публикация, че сблъсъка между двамата приличал на боксов матч. Сега на какво бихте го приличили? Бих предпочел да подхода коректно, отколкото оригинално, и ще се придържам към това, което съм дал като аналогия, отново като боксов матч, защото крайният резултат и на този дебат беше определен по точки, както е в бокса, не чрез нокдаун. И казвайки самото това нещо, трябва веднага да кажем и следващото, а именно, че когато тези дебати приключват привидно
по-равно, но с предимство на Доналд Тръмп, това в крайна сметка работи за неговия опонент, Джо Байден. Защото голямата картина, голямата електорална такава, показва, че действащия президент все още е изоставащ електорално. С 7,9% национален мащаб и с 4,1% в така наречените swing states. Тоест, защо се придържам хронологията с боксовия матч? Защото Доналд Тръмп имаше нужда от нокдаун, от решителен удар, който да размести радикално тази електорална констелация. Нещо, което обаче не се звучи нито в първия, нито във втория дебат, с оговорката, че и двата, според мен, действително действащия президент бе по-активната, по-успешната страна. Видяхме преди дебата, че кампанията на Тръмп се опита да отклони разговора от темата за ковида, която е най-гореща навсякъде по света. Не се случи това. Как се представиха двамата кандидати по тази тема? Очевидно на Тръмп не му беше много приятна. Точно така. Той по принципи на първия дебат, видяхме го и на този, който се проведе тази нощ, а когато става дума за COVID-19, той се опитва да транскрибира темата през икономиката. Защото това е неговия най-силен аргумент в цялата кампания, а е по принцип, имайки предвид неговата властова хронология до тук. Икономиката на Съединените американски щати, която бележеше редица рекорди, няма сега да издръбнявам да ги споменавам, по отношение на своето състояние преди COVID-19, така както и в момента Съединените американски щати и тяхната икономика са една от тези, които най-бързо се възстановяват от COVID-19. И по тази логика действащия президент се опита да разкаже иначе наистина трагичната история с COVID-19 през историята на малкия бизнес. За това, че държавата не може да бъде затворена, защото ще плати цена именно малки и среден бизнес. Докато, разбира се, неговият опонент Джо Байден разбира, че самото американско общество, и това го показва социологията, има не ниски нива на неудовлетворение спрямо начина, по който действащия президент е реагирал, особено в самото начало на COVID и от тук обвиненията на Джо Байден, че президента Тръмп е подценил ситуацията и нещо повече, че едва ли не той е спестил част от информацията, с която е разполагал в началото на пандемията. Тръмп изглежда щеше да се чувства по-сигурен, по-уверен в дебата за външната политика. Получи се обаче така, че този дебат в тази тема, в дебата се обърна на едни лични взаимни обвинения за това кой колко се облагодетелствал от различни чужди държави. Как ще коментирате? Това беше така една от най-острите точки на сблъсък, която имах. За съжаление, първо трябва да отбележим, че от години насам и последният такъв пример е Буш баща, но от Буш баща насам, уви, външната политика не представлява основна референция, която да вълнува американските избиратели. Затова и вече два дебата между тях нямаше отделен сегмент, посветен на външната политика. Стана дума, както и вие споменахте, за отношенията между САЩ и Китай и Северна Корея, но това стана в контекста на друга тема. Външната политика е нещо, което не може да възпали американските избиратели. Затова, може би, и самите вашите колеги, американските колеги, не включиха това нещо като част от големия разговор. Разбира се, когато говорим за външна политика, тук дори оставям всякакви лични субективни пристрастия, не можем да не признаем, че Джо Байден всъщност има много по-голяма експертиза в този сектор. Не случайно бившият президент Барак Обама беше отстъпил в голяма част от приоритетите си, касаещи външната политика на Съединените американски щати, на своя тогава вице-президент, следствие на което, например, на един от най-ярките почерки на Джо Байден във външната политика на САЩ беше ядрената сделка с Иран. Но тук акцентът е друг вече. Това е Китай. И бързам да изпреваря, може би, следващия въпрос. Който и да стане президент на Съединените американски щати, кой знае каква промяна в целевото полагане на външната политика на САЩ спрямо Азия, конкретика Китай, няма да бъде променено. Ще бъдат променени средствата, т.е. начина, по който САЩ ще гледа на онзи регион там. Една друга тема също в момента в Съединените щати е изключително актуална. Това е попълването на състава на Върховния съд. Беше утвърдена от Сенатската комисия кандидатурата на съдия Еми Кони Барет, консервативна католичка. И очаквано тя вероятно ще бъде гласувана и от Сената. Дали обаче е коректен този политически ход от страна на Републиканската партия две минути преди изборите? Така ако да трябва да върнем хронологията назад, ще видим, че републиканците са реагирали точно обратното на това, което правят сега в края на мандата на президента Обама, когато те, републиканците, настояваха такова решение да не бъде взимано, цитирам, в изборна година. Знаете ли, има логика защо Доналд Тръмп се опитва да лансира и да прибърза с това.
с избирането на Еми Барет, защото това е личност, която се радва на изключително висока подкрепа сред американското общество. И от тук чисто утилитарното желание на Доналд Тръмп да се пришие към фигура, да, която към е харесва. 51% от американците казват, че одобряват Еми Барет и съгласни с това тя да бъде гласувана. Което мисля, че е абсолютен карт-бланш за президента Тръмп да настоява, да бъде настоятелен. Дали, дали обаче, ако демократите спечелят изборите, те ще попълнят състава на Върховния съд и така ще върнат паритета в него, защото сега ще се получи... Ако не бъде избрана Еми Барет ли имате предвид? Не, не, ако тя бъде избрана и се получи във Върховния решият... съд този, това несъответствие трима консерватори повече, говори се за така нареченият court packing на английски или допълване на съда с нови съдии, така че да може да се върне паритета. Дали ще предприемат това? За да направят нещо такова демократите, първо трябва да се случи нещо на техническо ниво, а това е те да съхранят мнозинството, което имат в долната камера на Конгреса и да спечелят мнозинство в Сената. И един път, когато евентуално спечелят мнозинство в Сената, те трябва да преодолеят с законодателство евентуалните филибъстери, които републиканците ще наложат срещу избирането, т.е. срещу разширяването на състава на Върховния съд. Но веднага ви казвам, че последният опит, който е бил правен, за да се промени бройката на върховните съдии в САЩ, завършва много неуспешно за Рузвелт и от тогава насам е признак на лош вкус в политиката да се пипат по този начин институциите. Защото каква е логиката в това? След като не можем да контролираме една институция, дайте да смени правилата, поради която, по която разбирам, тя се разбирам, да, това не съответства на демокрацията. С едно изречение само, кой ще победи според вас в президентските избори? Не съм си донесъл боба, иначе тях го хвърля да ви кажа. Благодаря. Това, което мога обаче да се ангажирам, е, че смятам, че конкуренцията между Доналд Тръмп и Джо Байден ще бъде по-сериозна, отколкото изглежда към днешния ден. Това показват и проучванията. Аз ви благодаря за вашия коментар. Благодаря за поканата. Премиерът Бойко Борисов разговаря днес с американския заместник държавен секретар Кит Крак, който е на посещение от у нас. Те обсъдиха партньорството в сигурността и отбраната, както и новите възможности, които създават 5G мрежите в различните сектори на икономиката. Подробности в новините. В седмицата, в която Папа Франциск изрази благосклонност към семейните връзки между хомосексуалистите, католическа Полша почти изцяло забрани абортите. Противоречивото решение на Конституционния съд предизвика протести в столицата Варшава и други градове. Още за решението, демонстрациите и реакциите разказва Теодора Гатева. Стотици излязоха по улицата на Варшава, за да изразят недоволството си от решението на Конституционния съд да обяви за незаконни абортите, дори при вроден дефект на плода. Шествието тръгна от сградата на съда, мина през централата на управляващата партия Право и справедливост и стигна до дома на лидера Ярослав Качински. Там протестиращи и полиция влязоха в сблъсък. Според официалната информация, служителите на реда са били замерени с камъни и за това се е наложило използването на лютив спрей. Това, което правителството прави днес, е да отнема не само женските ни, но и човешките ни права. За първи път уверено можем да кажем, че в Полша имаме най-лошия закон за абортите в Европа. За Право и справедливост и за съда всъщност партията е превзела магистратите. Пандемията е идеалният момент за прокарването на подобни закони. Да ограничат гражданските ни права и свободи. А така реагираха на новината за конституционното решение привържениците на инициативата Спрете абортите. Днес Полша е пример за Европа и света. Дами и господа, вече няма историческа необходимост от заход наляво и постепенно увеличаване на възможностите за убийство. Възможно е животът да бъде защитен. Когато решението на магистратите влезе в сила, в Полша абортите ще са разрешени само в 3 случая – изнасилване, кръвосмешение и в случай, че животът и здравето на майката са застрашени. По данни на Reuters, това представлява едва около 2% от основанията за прекъсване на бременност през изминалите няколко години. Консервативните ценности играят все по-голяма роля в Полша след идването на власт на Право и справедливост преди 5 години. Формацията дойде с обещанието да пази традиционния католически характер на страната. С това решение Полша се отдалечава от преобладаващото в Европейския съюз право на мнение за абортите. По-строги закони за прекратяване на бременност има само в Малта.
Карта на тропическите гори по света, която обхваща 64 държави, беше създадена с помощта на норвежкото правителство и негова международна инициатива за климата и горите. Картата ще се обновява всеки месец и съдържа редица данни и информация, които са напълно безплатни и достъпни. Горските масиви се наблюдават чрез сателит. Целта е да се подпомогне борбата за запазването на тропическите гори, които са обект на масов сеч. На вас желая да прекарате прекрасен уикенд след есенната българска природа, защото времето обещава да е хубаво. Следващата седмица с вас ще бъде Евгения Атанасова. Довиждане и останете с БНТ!